Здрасти, Христо. Ще се представиш ли? Да, аз съм основателя на Motion Software. А това е една фирма, която изгражда Dedicated Teams за компании, които работят в областта на финансовите технологии. Клиентите ни варират от стартъпи от Силициевата долина до огромни интернационални компании и финансови институции, развиващи иновативни технологии, с които търгуват, управляват или регулират големи парични потоци на световните финансови пазари. Вау, това звучи наистина много тежко. Може ли ми го обясниш по най-простичкия начин, всъщност какво означава това нещо, Dedicated Teams, откъде започва кариерния път в Motion Software? Така, по възможно най-простичкия начин, по който и аз мога да го разбера като един маркетингов човек. Добре. В Motion Software човек може да започне от съвсем ниско. Ние имаме така наречения Bootcamp, в който начинаещи програмисти с базови умения, които тук що са завършили университет или са преминали през академия, могат да получат допълнителна квалификация и да научат основните технологии, които са нужни да бъдат част от екипи на фирми като нашите клиенти. Окей, кои са основните технологии? Работиме главно с фреймворка за Single Page Web Applications React.js, който е изключително популярен в нашето време, Node.js, GraphQL и доста други JavaScript-базирани технологии и библиотеки. Супер! Политиката на Motion е такава, че всички трябва да са в офиса през цялото време или сте малко по-флексибъл? Изобщо не е задължително. Всъщност ние имаме наши служители в 7 града в България, както и хора, които не са постоянно в България. Имаме два офиса в София, като всеки може сам да избира от кой офис да работи, а човек може, ако иска да работи от вкъщи. Супер готино! След като хората, които работят в Motion, са по-скоро от България, вашите клиенти откъде са всъщност? Нашите клиенти са главно от Съединените американски щати, Швейцария и Англия, тъй като това са и центровете на финансовия сектор. Добре. А след като успявате де-факто тези хора ги съберете в различни градове в България, които в момента са 7, но аз предполагам, че ще става повече и повече, имате ли си някакви outdoor activities, успявате ли да си правите някакви готини тимбилдинги, нещо, което е свързано с твоето минало на човек, много-много инволвнат в екстремния спорт, дали успяваш да го приложи в Motion? Да, смятам, че това е едно от нещата, които най-много радва хората, с които работя. Ние, освен че сме растяща организация, също така сме и комюнити. Това е една общност от хора, които споделят общи интереси и имат обща култура, като в свободното си време обичаме да го прекарваме на плажа или в планината, практикувайки различни екшен спортове. Супер готино, какви са тези екшен спортове? Дай ми някакъв пример. Аз къде мога да се включа? Много от хората в нашия колектив спортуват зимни спортове, като например ски, сноуборд или кайтсърф, парапланеризъм. Като имаме доста професионални атлети, които са наши приятели и много често се включват в тия дейности с нас. Супер готино. Добре, как си представяш кариерния път на един човек, който е влязъл в Motion, който вече се включва в всички тези активитета и е част от комьюнитито? Той според тебе каква е основната стойност, която той получава в този процес? Това мисля, че е най-готиният въпрос, който ми задаваш. Тъй като от самото създаване на компанията аз се опитвам и мисля, че успявам да предам на всеки един кариерния път, през който минах аз. Аз минах през всички стъпки на това човек от начинаещ програмист да стане фриленсър, предприемач и собственик на бизнес, в който работят много други хора. И това се е получило благодарение на уменията, които съм развил през годините.
Това не са чисто технически умения, това са умения на човек да комуникира, умения човек да представя информация и умения човек да информира другите около себе си. И във всеки един член на нашия колектив аз опитвам да дам достъп до такъв набор от качества, за да може и той да достигне ниво, в което е напълно независим и може да започне дори собствен бизнес и да. Супер! Значи освен Dedicated Teams на клиентите, имаме и Dedicated People вътре в самия екип, защото вие създавате един на друг и съответно си създавате нова стойност, градите се като хора и в този контекст, кое би било посланието, което ще кажеш на всички, които в момента ни гледат и какво е нещото, което различава Motion от другите компании? Ами посланието, което бих казал е човек никога да не се съмнява в това, което може да постигне, и аз вярвам, че абсолютно всеки един от нас може да бъде един от най-добрите хора в света, в областта, в която работи, стига да вярва достатъчно в това и да прекара известен период от време, отдавайки вниманието си на определено знание или развивайки определени качества. Аз самия имах щастието много рано в професионалния си път да се сблъскам с хора, които са едни от най-големите предприемачи в света. Става въпрос за инвеститори, собственици на фирми от Силициевата долина, хора, които са създали някои от първите услуги, които ползваме, популярни като, например, Spotify, SoundCloud, Facebook. И тия хора бяха ментори и даваха идеи за това как да развивам един от първите си бизнеси. И това помогна адски много аз да повярвам, че всъщност аз самия не съм много по-различен от тях. И всъщност и хората около мен не са по-различни от някои от най-успешните хора в света. И затова в момента искам да успея да убедя всички, че ние не отстъпваме по нищо на хората от Силициевата долина, например, и много лесно можем да бъдем като тях. Супер, благодаря ти много за тези думи.